И здравейте, котенца! Здравейте, хора! Днеска с Мончо ще снимаме на 99 нощи в гората на баба ти. И да, на баба ти Елена. Днеска ще сме в гората на баба ти Елена. Трета част! Много ви благодарим за 17 за 17 абоната и нямам с никаква идея каква е тая и надяваме за 17 абоната, боже какво говоря, за 17 харесвания на втора част. Иначе много благодарим за 200 абоната, фен среща в петък. И да, нека да започваме. Моняла тук бързо. Таралиро. Ето го малкия ни баба Елен. Ето го. Праща ни сърчица. И да, ще се върнем, когато почнем играта. Да, върнахме се в гората на баба ти Елена. Почвам да търся Бунев. Също да се извиним, че не сме толкова редовни в канал, просто нямаме никакво време за домашнито, се преместихме на друго далечно място заради волейбола на Алекс, тъй нататък, извънкласни работи и домашни, просто нямаме време. Ще се опитаме да сме по-редовни, нищо не обещаваме. Хора, също така, ако искате четвърта част, нека да направим 20 лайка на това видео и да станем поне 300 абоната. Ще ми намериш ли Бърифо? Търся. Открих ти. Ето, тук че. Оставам ти го е тук долу дървата. Хора, също така, ако ви е харесало това видео, харесайте и се абонирайте за нашия канал. Целта ни е 1000 абоната. Също така, да знаете, не се знае ако ги направим. На 1 милион някъде, не на 15 000, някъде 100 000, може би сигурно, нали на 15 000 абоната, сигурно тогава вече сме някъде към 13-14, боже какво говоря. Сме някъде към 12 клас и така, че може да на 100 000 може да правим някъде, може би фен срещи в градове. Ще снимаме и забавления и всякакви други неща. И в петък ви очакваме на фен среща в Брокхевън от 6, мисля, че не помня. Вижте в нашите шорцове, написали сме дата, кога, къде и що, как. И да. Също на 1000 абонати показваме нашите лица с Алекс. От целия роман забравя да го кажеш. Малко запалих огъня, ама той сега ще изгасне. Мяу. Симона е лошото котенце. Мяу. Сега баба ти Елена ще дойде. Хора, ще пробвам. Да, изкажи са. Искате ли да накарам Рая да дойде и да събори камерата на Алекс? Не, защото няма да има видео. Добре. Не. Сега чакаме баба ти Елена да дойде. Баба ти Елен, къде си? Аз съм Тошко Африкански. И живея в Африка. Напротив. Баба ти Елена, Алекс, баба ти Елена. Баба ти Елена, и къде се очите на баба ти Елена? Хая, чупим дърво. Абе, какво ще ли? Я. И пада. Как се държи това дърво? Падна. Ма няма проблем, щупихме всички дървета.
хората. Едничко! Хора, ако се чуете, нали, напоследък ще пеем една песен, защото ще танцуваме в петък. И да, петък и понеделник. И да. Да, И трябва да мислим танц. По-скоро ето този зад мен трябва да измисли танц. Говори за мен. Дропнах си бъни фрута. Ти нещо ми наби кръв и си тръгна. То дори не стигна при мен. Я. Хора, също така да знаете, може би някъде към 400 абоната или 500 ще снимаме филм, който ще бъде в реалния живот. Какво? Да, ще снимаме филм на 500 някъде абоната в нашия център и Дунавска. И надяваме се филма да ви хареса. И да, също така само забравих да кажа, че нали, ще да кажа. Да, ако не сте гледали втора част, веднага отивайте да гледате, много е интересна. И си казваме стил, нали, Симона е стила Фенерче, аз съм стила Сърмичка и стила Болчи. Отивайте в другите ни епизоди да разберете защо си казваме така. И съм стила Тиксо също забрави да кажа. Да, защото в училище ми краде Тиксото. Тя Алекс не знам защо толкова се е надъхала, защото в миналото видео, което телефона й падаше, се ядоса и в момента супер надъхана и ми краде думите от устата и не му намеря огъня. Ми краде думите от устата и не му намеря огъня. Имам лов пелт. Знаеш колко ме е интересно? И взимам копи. И взимам капи. Тралалело, тралала. Оркалела, оркала, както и бабата му, как открадна всичко. Като цяло хора ще се върнем поне на 5 ден. Да, ще се върнем някъде към 10-20 и да, бай-бай, до после. Айде, яш! Яш, зайо! Абе, той е заек, що не яде? Не, върни се! Аз съм объркана, игнорирайте ме. Помощ! Заек ме подгони! Отивам в лагера. Пляс. Опа! Айде, пътеките! О, Боже. Вълк ме гони, кокошка ме гони, вълк ме гони, тъс умря, коси праса. Точно ти, как огъня ще стане на следващия левел. Ах, мале, къде си изгубих стрезона? Ох, мале, ти си загубих тази пръска стеризон, пак на ми играта ми. Лазерен меч! Хора, завръщаме се на 4-ти ден. Милка Чоколад has diet. Има така, че трябва и една мъртва мечка. Мъртва мечка. Аха, да, разбрах. И два нормални вълка. Ела! Брат! Той трябва... Не, you're hungry! Алекс, моля те. Чак да умра, бе. Ох, чак да умра. Но искам тук и аз лазерен меч. Ма. Ела, да ме спасиш или да умре. Или да нямаме видео и да се разплачеш. Ела! Чакай!
Козин само ви казваш, огън си избяга. Имам неща за разлика от те. О, аз не съм дала лов пелт ли е, братле? Как така? Отивам да взема лов пелт. Братле, дай ми лов пелт, че си мома ще умре от чакане. И ако летски баси за сега. Пусни видеото. Аз съм го пуснала. Ела само спасиш. Не, търся си лов. Точно сега ли? Ела Да. тук таман намериш алфа и мечешка кожа. Не, Да. не, Да. не, Да. не, Да. не. Хора, чуете ли сега с какво момиче сядам на чин? Сега на екрана ще изпиша нещо специално за теб, Мони. Хора, и сега излизам на екрана. Раз, два, три. Ето, на екрана е. И ако вълкът беше жив сега, той щеше да ме убие. Мони, аз може и да спася утре. Ма наистина. Защото си търса лов пет. Моля те, ама внимавай, че има тук два нормални, 4 алфа и една мечка и 2 кокоши. Чакай, бия един нормален, 2 алфа, 30-80 мечка. А тая мечка откъде се взе? Ти ли казах? Ти ми каза, ама аз оди да знам. Ма тя умъртва. Алфа ме гони, аз ще умра. Алфа. Абе, ти няма да ме би. Алфа кожа. Открих ти алфа кожа. Thank you. Сега ако биш мечката, може и мечишка кожа да ви намери. На теб да ти намеря. Да. Не. Ако биш мечката, може. Ако биш мечката, ще падне. Да повече на целесата. Таман ти дадеш и на мен, ако ма съживиш. Не. Да. Не. Да. Ей, птицечовки! Ела, послушното ми момиче, не се връщай. Гай, спираме видеото, бай! Така, хора, 9 ден сме, няма да можем 80 дена, понеже Мончо ще се къпе и сигурно ще изключат телефона, така че извинявайте. Обещаваме, че сигурно други части няма да има, за да може да има малко разнообразие и да снимаме. Така че сигурно надяваме се да успеем другата сряда да успеем да направим. Иначе реално мисля, че сега имаме видео чак в събота. Не знам, ще видя програмата. Ще видя програмата и тогава ще ви кажем. Реално... Ако не качим, ако не снимаме, нали, там която си част, ако не снимаме, ще имаме строго наказание под формата, не знам. Ще измислям някакво строго наказание, което на видео трябва да го изпълним. Не, Мони, това в момента няма смисъл, защото наистина нямаме толкова време. Не може да направим 20 часа на тези 99 нощи в гората на баба ти. И реално трябва да снимаме на нещо друго, така че хора, очаквайте сигурно другото видео да е на Dandy's World или Murder Mystery, не знам. Ще видим, ще помислим, ще го обсъдим и да. Като сега гони един алфа, може и 2 да са. Има 2 златни честа.
Така хора, това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е харесало на баба ти Елена. Надяваме се видеото да ви е харесало. Тук дропвам един медкит, всичко мое и левкаме. Чакай да дропна моите. Готово, ето това са нашите неща. Ето. Надяваме се видеото да ви е харесало. Откраднах ръзачката на Симона и почваме да бягаме. Това беше всичко от нас и бай-бай! Не, върня!